Здравейте, това съм пак аз, Мистериозни, а това е поредната количка на Hot Wheels Mach 5. Ако сте гледали филма Speed Racer, сигурно че познаете от пръв път тази количка. Но ако ли не, сигурно сте играли някоя игра свързвана с нея. Но ако ли не, то нация виждате за пръв път. Честно, Mach 5 не се води към нито един екип, както става и с Рев. Понеже тази кола на практика си от филм, докато то Рев си е от анимация. На практика и двете са филмови коли, затова не са от Hot Wheels екипите, въпреки че се водят Hot Wheels. Да. Тази кола си е много бърза, но само дето моята кола не си е баш толкова бърза, защото гумите изкърцат вече и понякога заяща. И вижте, дори вече и се бели боята. Не винете мен, старичка си, ама си я ползвам. Да. Та, честно казано, има и друга кола, която пак е с такъв дизайн. Например, Mach 4, тя е точно като Mach 5, но само дето цветовете са наобратно. Че така, този път има и други дизайни на тази кола, но с друг модел. Да, този път се получи някак странно, но все пак Hot Wheels е Hot Wheels. Да. Честно казано, този клип ще ви се стори малко по-кратък от обикновените ми, защото говоря по-кратичко и по-набързо. Не, ви обвинявам, че си мислите това, но си истина. Мисля, че това е за днес. Чао!